Дейностите на Certification International България започнаха през 2005 година. От тогава ние сертифицираме в системи за управление, първоначално системи за управление на качеството, съгласно ISO 9001, последствие системи за управление на околна среда, съгласно стандарта ISO 14001, ОКСАС 18001 за безопасността и здравето, безопасността на храните 22000 и ISO 27001 информационната сигурност. Имаме клиенти в различни сфери на бизнеса, включително производствени организации, организации в сферата на услугите, както и държавни институции. Нашите клиенти са както малки фирми, така и средни, и големи. Независимо от това, ние се стремим да се съобразяваме с техните изисквания, с техните нужди и да им предлагаме най-доброто в сферата, в която се сертифицират. Нашите аудитори също се подбират да бъдат компетентни в областта, в която работи организацията. И всъщност имаме висока степен на удовлетвореност на нашите клиенти от нашите услуги. Надяваме се за бъдеще в процеса на преработване на стандарти съгласно приложение SL и преминаването им към новите ревизии да продължим да подпомагаме нашите клиенти в подобряването на техните системи.